Абонирай се за Китунс и нека безкрайното забавление да започне! Здравейте всички! Днес ще си говорим за Алексия, новият участник в шоуто за таланти, който реши да участва и да покаже таланта си, благодарение на подкрепата от своите приятелки. Алексия е страхотна! Алексия е страхотна! Ами, благодаря! Що ме уведомиха, че имаме извънредна връзка с Алексия. Кажи ми, Алексия, щастлива ли си да участваш в шоуто за таланти, след като носиш толкова много радост на цвят на града? Уф, уф. Добре! Много мъдри думи! Да! Обратно към студиото! Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни с стил, готови за приключения! Кралицата на уличното изкуство. Алексия, не се ли притесняваш? Ще бъдеш първа от всички нас в шоуто за таланти. Притеснена? Не е голяма работа. Не забравяй да поздравиш Джейди и да го помолиш за снимка. Той е готин. Ей, по-внимателно! Довери ми се, косата ти ще е страхотна, след като и направя новия стайлинг. Ще изглеждаш фантастично, като мадам Лала. Каква катастрофа! Приятелко, трябва да ти кажа нещо, което всички казаха да не ти казвам. Ами, не ми казвай тогава. Добре, добре. Ще ти кажа, снощи сънувах нещо. Ти участваше. Рисуваше си щастливо, но изведнъж се появи огромен черен облак. Стела, казахме ти да не казваш нищо! Да не изплашиш ли искаш? Спокойно, не съм се изплашила. Рисувам, откакто бях много малко кученце. Нищо не може да ме спре. Добре казано! Ура, Алексия! Ура! Благодаря ви за доверието. Надявам се всичко да бъде наред. Добро утро, Гласити! Започва най-светлото шоу за таланти, което диктува модата в Глам Сити! Погледнете сцената! Страхотна е, нали? Но да не забравяме за известните ни съди! Най-годните кучета в света! Джейби, тинейджерът поп сензация! Здравейте всички! Как сте? Готови ли сте за шоу? Чери, Чери! Най-забавната и готина дива в света! Обичам ви, последователи! Целувки! И разбира се, Самана! Страстна и силна! Не се закачайте с нея! Благодаря ви! Благодаря ви! И накрая ред на Самира! Нашата латино супернова! Никой не движи бедрата си като нея! Ритъмът ми не лъже! И сега, дами и господа, аплодисменти за Алексия, кралицата на уличното изкуство! Здравейте, здравейте! Благодаря ви! Снощи сънувах нещо. Рисуваше си щастливо, но изведнъж се появи огромен черен облак. Времето изтече! Алексия си оставила спрея тъга вкъщи! Но да чуем какво ще кажат нашите съдии! Не знам. Мислех, че стилът на Алексия е различен. Мисля, че е малко... мрачно. Аз мисля, че виждам някаква светлина в целия този мрак. Да, това е готино. Съгласен съм, Савана. Искам да видя автентичния стил на художничката. Продължаваш напред. Съгласни? Да, имаш да от мен. Чудесно! Хайде, Алексия, стигна до финала. Да, но бях много притеснена. Виждах единствено тъмни облаци. Куркичката, видя ли, Стела? Не трябваше да й казваш за съня си. Аз просто... Трябва да спреш да вярваш в суеверия. Точно, Алексия. Само талантът ти е важен. Ти си випет. О, леле, вали много силно. Може би за това е бил съня с облака. Ами, може би... Спокойно, момичета. Важното е, че Алексия стигна до финала. За да се вдъхнови, сега ще й направим невероятен стайлинг. Нещо цветно, което да върне вълнуващия ти стил обратно. Съгласни? Да! Що така мислите? Ха? Какво е станало тук? Всичко е много объркано и цветно. Ау! Аз имам идея. Повярвайте!
Кайл. Алексия, съжалявам. Не исках бурята да те изненада и да развали творението ти. Няма за какво да се извиняваш. Объркана съм. А всъщност никога не съм сънувала нещо, което да се сбъдне. Мисля, че съм интуитивна, но това не значи, че виждам в бъдещето. Стела, не осъзнаваш. Истинската ти сила е, че си страхотна приятелка, макар и понякога да грешиш. Винаги искаш да помогнеш. Не ни трябва магия, ако сме приятелки. Ние сме VIP-5. Алексия, благодаря. Ти също си добра приятелка. Винаги заедно. Направо е страхотно да си VIP-5. А сега е време за последния рунд. А ето я и художничката Алексия. С това творение почитам магията на приятелството. Невероятно! Толкова готино! Това е истинският стил на Алексия. Харесва ми! Поздравления, Алексия! Винаги си била артист, но сега си суперзвезда! Момичета, да отпразнуваме момента с тази торта! Направих я специално за теб. Вижте, този тъмен облак харесва. Хей, внимавай! Утре имам час по йога. Ще се опитам да направя красив стайлинг, като изкуството на Алексия. Прическата Color Boost е уникална. Нека да видим. Не, не, не искам! Оставете ме на мира! Не ми говори! Вдъхновен съм! Еха! Ще я задържа завинаги! Но, Чичо, това е Color Boost. Моят Color Boost. Откраднал си идеята ми. Може би малко, само малко. Да, взех я. Хей, знаеш ли, мисля, че ще стои добре и на нас. Имаме ексклюзивно интервю с тях. Как се чувствате? Много притеснена, треперя като желе. Ей, точно купих желе за всички. Е, явно ще трябва да опитаме желетата на Жулие след почивката. Като се върна, ще ви кажа дали са били вкусни. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни със стил, готови за приключения. Точно ви видях в Инстадок. Успех с турнето. Ще ни трябва. Надяваме се шоуто да мине добре. Щом се качите на сцената, нервите ще изчезнат. Помнете съвета ми. Ще се видим много скоро. Страхото! Кели Чери пожела успех на VIP-5. Цялото интервю е в моя Инстадок профил. Нямам търпение Фабио и Фабия да дойдат. Какво правят? Това е братовчетка ми Шиара, макар че ми е като сестра. Здравейте всички! Чао! Холя! Я съм! Хело! Ало! Може да ви поздрави на много езици, защото е пътувала по целия свят. Тя е пътешественик. А, виждала съм блога ти за пътувания. Обичам го. Толкова много се радвам да те видя на живо, Шиара. Но вие откъде се познавате? Имах проблеми с косата си и тя ми помогна през видео. Знаете ли, нямам търпение да срещна VIP-5. Разказвали са ми много за тях. Дано да ме харесат. Ще те харесат. Прекрасни са. О, не! Какъв хаос! Къде са Фабио и Фабия? Не си вдигат телефона. Така не можем да се съсредоточим. Артистите се нуждаят от това преди да се качат на сцената. Готови ли сте за първото пътуване на буса за коса? 3, 2, 1! Какво има? Дали не е акумулаторът? Ще потърся решение в интернет. Как интернет ще знае какъв е проблемът с буса за коса? Аз ще проверя дали всичко е наред отпред. Разбрах. Преди да тръгнеш, трябва да натиснеш съединителя. А, сигурна ли си? Да, да, направи го! О, не! Косата ми! Сякаш си се въргалила в кал. Не мога да се срещна с VIP-5, така? Първото впечатление е важно. Ще се опитам да ти направя много специална прическа Color Boost. Да вървим! Чудесно извинение да използваме буса за коса за пръв път.
невероятно! VIP-5 ще се шокират! Надявам се! Извънредни новини! Изглежда, че турнето на VIP-5 е в беда! Може да закъснеят за първото си шоу! Не мога повече! Изгризах ногтите дори на задните си крака! Най-после! Ето ги! Извинете за забавянето, но карането на буса за коса не е като каране на колело. Явно се забравя. Представям си братовчетка Мишиара. Много искаше да ви срещне. Хей, VIP-5! Харесвам косата ти. И аз също, но ако не тръгнем сега, ще закъснеем за шоуто. Ще разочароваме хиляди фенове. Няма начин. Бързо качвайте се в буса за коса. Хей, не ме разпознават от влоговете ми. Спокойно, много са притеснени. Защо не им подскажеш? Каква добра идея. Тръгваме. А сега пък какво? Натиснал ли си съединителя? В сайта пише, че... В сайта пише това, в сайта пише онова. Добре, какво пише в сайта? Речната спирачка е дръпната. Упс! Най-накрая, движи се! Алексия, харесвам снимките ти. Знаеш ли, при едно пътуване до Париж бях на курс по абстрактно изкуство. Абстрактното изкуство е надценявано. Знаеш ли, на едно от пътуванията ми до Лос-Анджелес опитах цветни кекщета. Не мога да мисля за храна. Така се тревожа за турнето, че ме боли стомахът. Добре, извинявай. Имах видение. Ще стигнем на време. Супер. Да, моля. Вече се чувствам по-добре. Опитвам се да съм спокойна, но къде сте? Мила, забравих нея. Обръщай, Фабио. Какво? Няма да успеем. Да видим. GPS-ът показва пряк път. Продължете напред 500 мили. Сетих се. Има и друг вариант. Трябва да се успокоя. Стресът е лош за медитацията. Най-накрая всички заедно. Ще стигнем ли до шоуто? Ще се опитаме. Извинете ме. Съжалявам. Направете път. Чичо, за краткия път трябва да завиеш наляво и после... Не! Без GPS-а няма да успеем. С Богом, боливудска кариера. Това беше, приятели. Това е краят на известните VIP-5. Къде отиваме? Към театър Пенсвил. Това е най-доброто място за премиерата на шоуто ми. Има толкова много маргаритки. Маргаритките са натам. Под тази алея няма да успеем. Напротив. Ще се пусне. Всички ли сте добре? Да! Перфектно. Малко замайна. Хубаво е, че стигнахме точно на време. И то благодарение на Шиара. Какво обоняние? Какво чувство за ориентация? Как го направи? Пътувала съм из целия свят. Ами, разбира се. Та ти си Шиара. Известен блогър пътешественик. Невероятно. Обаче трябва да направим спешно прически. Чудесно се вписваш в турнето. Наистина? Разбира се. Обичаш приключения като нас, имаш чудесна коса и ще ни помагаш с ориентацията. Хайде да се приготвим. Ти си най-добрият партньор в света. Аз нямаше да се сетя да минем по алеята. Толкова си смела. Благодаря ти, Чичо Фабио. Шоуто скоро започва, но преди това нека посрещнем новия член на VIP-5. Авантюристката Шиара. VIP-5. Другаде. Не, сигурна съм тук. Трябва да е тук. Така ли? Има толкова много чудеса в морето. Хей! Не може да замърсявате плажа. Какво е това? Да видим. Горката звезда. Спокойно, аз ще те освободя. Но къде е тя? Къде ли изчезна? Не! Ти не можеш да останеш тук. Трябва да се върнеш в морето. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. VIP-5 са тук при нас. Заедно смели сме и сме красиви. Нова коса, нека блестя. I love VIP-5.
звездата. Медитирам. Ей, извинявай, че те притеснявам. Моето име е Стела. Здрасти, Стела. Аз съм Нила. Как мога да ти помогна? Ами, виж, имам морска звезда оплетена в косата ми и не мога да я махна. Ще ми помогнеш ли? Много си притеснена. Първо трябва да се успокоиш. Дишай. Издишай. Значи си много вярваща, така ли? Mm-hmm. Но също и суетна, тъй като медитираш с мисълта за нова прическа. Еха, имаш сили? Как позна това? Сега ме срещна. Нямам сили, просто интуиция. Ха-ха, добра работа! Трябва да те запозная с приятелките ми, много ще те харесат. Здравейте, приятелки! Току-що се запознах с Стела и трябва да й помогнем да спаси звезда. Куче-инфлуенсър от Стик Куче? Известен скейтборд състезател? Филмова звезда? Не, морска звезда. А, морска звезда? Как така? Елате на плажа да ви обясня. Хороскопът ми казва, че днес ще срещна звезда. Дали ще е филмова звезда или пък поп-звезда? Пластикът на Фабия? Кияра? Май ми се вие свят. Какво правиш, Нила? Поливам звездата, за да не изсъхне и да не се разболее. Да, писах на Тейлър и тя каза, че сърфира в Австралия. Хей, здравейте! Това е Стела. Тя може да отгатва какво мислите и как сте. Опитайте, тя разбира всичко. Не е така. Наистина ли? За какво мисля? Мислиш си за приятелката ти, Тейлър, която ще спечели трофей, сърфирайки. О, да! Еха! Аз какво мисля? Ще отгаднеш ли? Нещо сладичко е. Кекче. Ти имаш сили. Ако имах сили, щях да знам, че звездата ще се заплете в косата ми. Не мислите ли? Хей! Съжалявам. Дали това ще проработи? Разбира се. Ще видиш. Невъзможно. Няма начин. Ще трябва завинаги да остана с тази звезда в косата ми. Стела, имам идея. Само Фабио и Фабия могат да ти помогнат. О, много си красив. Благодаря. Според хороскопа ми днес ще срещна друга звезда. Страхотно. И аз трябва да се подготвя. Всъщност, виждал ли си новия ми ластик? Не го намирам никъде. Ластик? Не, не съм го виждал. Къде може да е? Тук е. Не се страхувай, много е забавно. Забавно! Еха, Фабио, много си стилен. Какво си направил със себе си? Много внимателно оправих косата си, защото днес имам среща със звезда. Еха! Да, невероятно е. Искам да си вържа косата, но ластикът ми го няма. Хей, приятели! Здравей, Кияра! Сигурна съм, че Стела ще разбере. Аз? Знаеш ли къде е ластикът ми? Трябва да провериш при играчките на Кияра. Не се замислих за това. Фабия, може и да греши. Сигурна съм, че греши. Благодаря. Новата ми прическа е готова. И защо си толкова тъжна, Стела? Бях на плажа и денят беше страхотен. После събрах малко буклук, който бе захвърлен там. И изведнъж се появи звездата. Звезда? Къде? Къде? Тя говори за морска звезда. Звезда от морето? На плажа? Каква ли е косата й? Дали ще й трябва специален продукт за пясък? Не, нищо такова. Морска звезда се оплела в косата й. Какво? Значи, това е звездата от хороскопа ми. Но не се отчаивай, ще я освободим, за да може да се върне в морето. Да! Мисия да спасим звездата! За да освободя звездата, ще използвам този... Като видя приятелите си, ще им разкажа за откритието си. Ще ги изненадам. Липсваше ми тази миризма. Макар че... Малко мирише на кексчета. Разбира се, Жулиет. Леди Джиджи, радвам се да те видя. Пази се! Кексчето е много вкусно. Щях да донеса още, но ги препекох. Как ми на лятото? Аз, например, открих. Изчакай всички да дойдат или ще трябва да разказваш историята 4 пъти.
Хей! Алексия! Как прекара лятото? Беше прекрасно! Вие как прекарахте? Ами аз... Гуен! Момичета, колко страхотно да потанцуваме заедно! Само Нила липсва. Къде е тя? Ето ме! Аз пристигнах първа, но се слях с природата и не ме забелязахте. Да! Ето ни, любимци сме с Чар с най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. Ви пец, ви пец, ви пец, тук при нас. Заедно сме ли сме и сме красиви. Нова коса, нека блестя, а я ви пец! Ви пец отново са тук. Е, всички сме тук. Освен Тейлър, която е в Австралия, за да стане спортна звезда. Но исках да ви кажа, че... Бях на инфлуенсърска среща, която беше... Наистина ли? Аз научих някои нови йога пози. Трябва да ви ги покажа. Ами, аз бях на лятно училище за рисуване и научих много нови техники. Еха, много интересно. Ами ти, Жулиет? Ами, имам изненада. Открих нов човешки тренд, който всички ние може да опитаме. И е страхотен. Не е така, извинете. Ето, вижте, блестящо, нали? Това е най-новият тренд на века. Нарича се брокат. Искате ли да опитате? Ами, може би, не знам. Брокат? Онова блестящо нещо, нали така? Да, ами всички казват, че е много модерно. Мисля, че това блестящо нещо е по-подходящо за зимата. Да, ако искаш да се превърнеш в коледна елха. Като си говорим за прически, мисля, че е време да посетим любимия си фризьор. Нали така? Да! Да! Мисля, че брокатът е готин. Ще покажа списанието на Фабио и Фауя, за да дадат мнение. Чакайте ме, момичета! Какво? Гордееш ли се, а? И как може да не се изкара тази диплома с честия си труд? А, още помня, когато влезе за първи път в салона. А вече си дипломирана фризьорка. А сякаш беше вчера. Всъщност, почти беше вчера. А все едно, тази диплома трябва да се изложи някъде, за да я виждат всички. Нека да помисля. Чакай, имаме посетители. Момичета! Здравейте! О, най-добрите клиентки! Колко се радвам да ви видя отново! Не можем да дишаме! О, да, извинете. Е, кажете ми, как прекарахте лятото? Разкажете ми всичко, всичко! Аз бях диджей на много готин фестивал. И имаше толкова много хора. И пях през цялото време. Какво е това списание? Беше наистина страхотно. Списание за мода. Намерих тренд, който харесвам. И си мислех, че може и ти също да го харесаш. Приятелите ми не го харесват много. Виж това, Джичо. Нека видя. Това е... Еха, невероятно. Изключително. Брокатът е удивителен. Наистина ли? Така ли мислиш? Много го харесвам. Кое е удивително? Брокатът, разбира се, че ние винаги сме обичали брокатът. Но аз ви го показах и казахте, че... Да, брокатът е много готин. Ти искам брокат. Но вие казахте, че той прилича на... Искате ли да изпробвате тренда върху себе си? Да! Да! Аз първа! Хей, не бързай, след мен! Е, коледна украса, нали? Чакай! Нещо се случва тук. Вие кажете какво. Ами, може би е тъжна заради това, което казах за броката. Вижте, Жулиет ни показа брокатът преди, но не й обърнахме много внимание. Но защо? Сега харесвате броката. Ами, защото Фабио го харесва, а той е нашият фризьор и е най-добрият на света. Да, но Жулиет ви е приятелка и очевидно, че идеята за броката е нейна. Държали сте се много зле. Прав си, ви пец трябва абсолютно винаги да се подкрепят. Хей, Жулиет, какво правиш? Ти добре ли си? Тръгна си от салона много тъжна и разтревожи всички ни. Просто мисля, че приятелките ми вече не ме харесват. Приятелките ти те чакат и са по-тъжни от теб. Наистина ли? Абсолютно. Виж. Какво ще кажете на приятелката си? Жулиет, прости ни, моля. Не знаем какво ни прихвана. Изобщо не бяхме прави. Жулиет, само ти заслужаваш брокат в косата, защото ти го откри. И го сподели с нас. Ти си най-страхотната ви пец.
би ли ни простила? Разбира се, вие сте най-добрите ми приятелки! Хайде, Джулиет, върни се тук, ще заблестиш! Ще ти направя новата прическа Glitter Twist! Не мислиш ли, че можем да опитаме този готиния брокат? Така да е, върху нас. Нашия стил? Ха, не е лоша идея. Да го направим. И сега, за финал... Оу, дипломата ми! Чичо, ти си най-добрият! Щях да съм нищо без теб и нашите VIP-5 с приятелки. А относно нашия брокатен стил, той е невероятен! Обожавам го! Еха, но какво е това? Това е брокат, нали? Харесва ми! Как блести! Бляскаво! О, викнете ветеринар! Ще припадна! Просто драматизираш! Това куче прекалява!